Championship 2020 preliminary round, Estonia versus Montenegro. Starting five, Montenegro. Number one, Dragoljub Despotović. Number nine, Saša Gojković. Four, Zoran Barović. Number seven, Bojan Barović. And number ten, Ilija Mugoša. Head coach Montenegro, Sveto Lesar. Starting five, Estonia. Ladies and gentlemen, please rise for the national anthem of Montenegro. Здравейте, уважаеми зрители на Билан Би Екшен ТВ. Чухте химните на Естония и на Черна гора. Това е първият двобой от последния ден на програмата на световните квалификации Литва 2020 предварителен кръг, които се провеждат в Двореца на културата и спорта във Варна, зала конгресна. Първият двобой от днешната програма, която ще наблюдавате на живо в нашия ефир. Аз съм Красимир Николов, а до мен гост-коментатор е известният специалист по футзал, делегат, треньор, а в момента по-настоящем старши треньор на националния отбор по плажен футбол Симеон Христов. Добре дошъл на нашия пол. Добре дошъл. Надявам се да чуем по-късно и... да, професионалните коментар. Съдите в днешния двобой Хикмат Гафарли от Азербайджан и Хавия Морено. Беше дарен съдята от Сан Марино. Явно в последния момент има промяна. Сега очаквам да видя и съставите на двата отбора, за да ви ги съобщя. Естония, на вратата Марк Боскин, пред него с номер 2 Алексей Титенок, 4 Сергей Костин, 5 Ервин Стюв, 6 Кристиан Паапси, 7 Едвин Стюв, 8 Лехар Савикник, 9 Никита Чемей, 11 Рау Ребане, 12 Мадис Раянду, 13 Алексей Панин, 14 Расмус Мускин, 15 Максим Бабяк и 19 Рене Пухке, старши треньор Дмитрий Скиперски. И състава на Черна гора, на вратата Драголюб Деспотович, пред него Милован Драшкович, капитан на отбора, 3 Алекса Бечанович, 4 Зоран Барович, 5 Едвин Горович, номер 6 Драган Яговлевич, 7 Боян Байович, 8 Никола Видакович, 9 Саша Гойкович, 10 Илия Могоша, 11 Марко Спасоевич, 12 Мило Секолич, 13 Петър Перошевич и номер 14 Александър Обрадович. Треньор на Черна гора е Свето Лесър. Изключително, така бих казал, интересно се разви тази квалификация. С оглед на предварителните прогнози, бих казал, до момента отлично представяне на нашите национали, които до момента имат 4 точки след равенство с Черна гора 1-1 и драматична победа на Естония с 3-2.
Начало очаквано според специалистите и не само според тях е Холандия с пълен актив от 6 точки след 2 победи с по 4 на 1 срещу Естония и 4 на 2 срещу Черна гора. Балканците са с една точка, както вече разбрахте от Римито срещу нас, а Естония до момента с 0 и без шансове да продължат напред. Но доколкото познавам представителите на руската школа и тяхната дисциплина, силно се надяваме да играят не само за твоята чест, но и за, така, за наша полза, да може да се класираме напред по регламент. Първите два отбора от групата продължават. Сега обаче давам думата на нашия гост коментатор Симеон Христов да каже какви са очакванията му за този двубой. Здравейте още веднъж. На вас и на всички зрители на телевизия Beyond Election, която така предава мачовете от тази предквалификация. Еми, очакванията са, по-скоро бих казал, че моите желания са отбора на Естония да не загуби до обоя, за да можем още преди нашата среща на националите да сме си гарантирали прескачане на тази група и да играем така по-свободно срещата срещу така, отбора на Холандия. Иначе от друга страна очакванията са, разбира се, отбора на Черна гора да бъде този, който така ще бъде, може да се каже, фаворита в днешния двубой на база на това, което показва предните два дена. Но пък от друга страна смятам, че естонците са по-подготвени отбор физически и мисля, че може да разчитаме на това да измъкнат, така да се каже, точка или три в този двубой. Определено очаквам по-скоро един силов футзал, в който да липсват красивите технически изпълнения на играчите, по-скоро повече бягане и така единоборство. Младостта или опита, естонците са доста по-млади, а пък Черна гора за да разчита на опитни играчи. Отбора на Черна гора го познавам доста добре. В интерес на истината, момчетата, които играчите на този отбор, така повече от 5-6 години вече са заедно. Лично мое мнение е, че те минаха зените на възможностите си, ако можем да кажем на спортен език. То се вижда и в двубоите това нещо. Отбора на Естония като цяло е една държава, която изключително силно така започна да стартира развитието на футзалната игра. И вътрешните им шампионати, лигите така се стараят да се развиват, където да генерират и добри играчи, които да, разбира се, да се изявяват с фанелката на националния отбор, но все още им липсва доста технически способности, а и така и според мен и тактически умения. Така, с оглед на това, ти успя да наблюдаваш мачовете от първите два дела от преварата. Какви впечатления ти оставиха двата отбора? Ами аз казах и преди малко, отбора на Черна гора, пак казвам, тези футболисти и футзалисти играят доста време заедно, правят едни и същи неща. Нищо кой знае колко по-различно от това, което са правили и преди, като според мен така скоростта им на отиграването е паднала в сравнение с предни години и доста по-бавно. Докато естонците са изключително силов отбор, разчитат на много така тактическа дисциплина, много добра тактическа дисциплина. За наше щастие, нашия национален отбор успя да се справи с това нещо, въпреки трудности, въпреки че два пъти изоставаше в резултата, но те в никой случай не бяха по-добри отбор срещу нас, въпреки срещу Холандия съвсем да не говорим, там просто беше въпрос на време да загубят срещата. Въпреки това, до последните 10 минути играха така при равенство един на един. Ами да, точно защото изключително стриктни са в защита, добре подготвени, но особено в играта с пети човек се видя, че са много, все още са далеч от тактическите приеми в футзала. И продължават да залагат на схемата с четворни смени. Ами да, те са от отборите, които практикуват такъв тип смяна. Така са взели решение тяхните треньори, което означава, че на практика имат равностойни играчи. За да правят такива схеми, това означава, че имат два равностойни четворки. Аз не знам дали е станало въпроси в предните ви предания. Общо взето смените в футзала са три вида. Взаимно заменяеми по постове, взаимно на четворки и на линии на игра, когато може да се сменят играчи с еднакъв пост, просто на различни линии в функции на игрището. Естония практикува типична за повечето бивши руски републики въртение на състава на четворки. Македонците пък са на обратния полюс. Някои от играчите им се задържат прекалено дълго според мен на игрището и това им играе лоша шега. Така, ако погледнем към ранглистата, Черна гора са 55-ти, Естония 102-ри. Колкото и да не е показател това, все пак.
Ами, ранглистата в футзала е изключително динамична от гледна точка на това, че някои държави, които решат да развиват тази игра, за много кратък период в годините се изкачват. Мога да ви дам примери, да кажем, с първа опасност пред вратата на Черна гора, извинявам се. С състави, да кажем, като отбора на Грузия, които отскоро са натурализирали няколко силни играчи на с бразилско потекло и за две години се изкачиха много бързо в ранглистата. В тази връзка показателно, аз казах в началото на коментара, че понеже така седя в футзала и виждам, че естонците се стараят да развиват местните си първенства и лиги и оттам смятам, че са решили да... това беше много опасен удар. И оттам според мен са решили да развиват тази игра, така че смятам, че във времето те, въпреки че на тази квалификация има вероятност да завършат и с три поражения, това едва ли ще ги откаже. Напротив, мисля, че доколкото ги познавам, мисля, че още по-амбицирано ще работят да се развиват. Така да отбележим, само след 3 минути игра в зала Конгресна, две положения под една от двете врати. Първо Чеми пропусна за естонците, след това и Чорович бе оставен непокрит, стреля обаче не точно. Въпреки това ние си гледаме от нашата камбанария и наистина равенство или успех за Естония ще ни облагодетелства да ни треперим до края, въпреки че, както казахме, надяваме се, че Холандия вече по нашите сметки, след като се е класирала, няма да играе на 100% срещу националите, но така искаме поне. Не съм привърженик на това да се правят сметки, но пък от друга страна смятам, че за нас от една страна е много важно как ще завърши тази среща. Също така е важно дори да се стигне до загуба на Естония, тя с какво цифрово изражение ще бъде. Тъй като ако загубят с един гол отбора на Естония, още една опасност. Ако загубят само с един гол отбора на Естония, нас ще ни урежда и загуба с един гол. Така че сметките са много, но нека да изчакаме. Пак казвам, не мисля, че трябва да разсъждаваме върху това. А пък и от друга страна много важно е да се каже, че това, което показват нашите момчета и нашия отбор, въпреки фаворизирането на отбора на Холандия, не смятам, че ние трябва да се страхуваме и да излезем при какъвто и да е, пак казвам, резултат от този двубой, с някаква преднамереност. С смелост, с желание, те показаха, че имат такова. Мисля, че могат да се вложат и да търсят и успеха в двубоя срещу Холандия. Сега другата четворка е на терена с много тежък и силен пивот, номер 8 Савикник, нека да направи някакво впечатление. Много мощен и така поразпилява отбраната на съперника. Те, в интерес на истината, те практикуват и мен е това, което ми прави впечатление на този турнир тук във Варна, че всички отбори масово практикуват когато се подреждат в нападение система 3-1. При естонците е изключително добре очевадно това нещо. Особено когато влезе точно тая четворка с 8 номер в игра. Въпреки, че според мен категорично не им се получава, но това е, пак казвам, мое мнение. Упорити са. Да. Упорити са и опитват да го правят. Той е доста бавен, не знам. Според мен не е подходящо, но тяхният тренер се знае най-добре. Да отбележим все пак още две положения за Черна гора. Определено балканците започват по-активно, имаха и по-чисти положения до момента. И нормално е. Те са амбицирани в крайна сметка да търсят успеха, още повече да го търсят и по-утрано да успеят да вкарат попадения, за да успокоят играта и така да търсят и успех с повече голове. Така че е нормално да има повече положения за тях, но естонците срещу Холандия, така да се каже, издържаха цяло полувреме при равен резултат, доста положения пред тяхната врата не влизаха, така че не е прецедило. Футзала е много динамична игра. Има ситуации в рамките на 5-6 минути, повече от буквално на всяка минута има удар, така че това не е притеснително. За съжаление обаче на такъв голям спортен форум, на който Морската ни столица е домакин, изключително бих казал обидно малко публика, как ще коментираш този факт? Ами, да, смятам, че публиката ще дойде за мача на нашите момчета. Но до някъде е нормално да няма интерес към този двубой. В крайна сметка да изкараш
4-5 часа в залата, може би хората. Пък и плюс това днеска времето във Варна е повече от прекрасно. 15-16 градуса, януари месец, слънце. Може би да кажем, да ги оправдаем, че са решили да, така, да използват тези слънчеви лъчи. И в 6:30-7:15 така варненската спортна общественост ще дойде да подкрепи нашия отбор, защото той наистина го заслужава. Пак казвам, отбора ни показва изключително голямо старание, много голямо желание за игра и трябва да ги подкрепим и да напълним доколкото може седалките в зала Конгрес. Дано си прав, отбелязваме междувременно и пореден удар на Видакович и добра проява на естонския вратар. Докато са свежи наистина, черногорците определено владеят повече инициативата и топката на тяхно притежание. Нарушение му отцелено, тук е неправилен заслон. Друг интересен факт, вече пети матч, очакваме да видим така нареченото интересно изпълнение. Дълга дуспа, обаче не се получава. Защо според теб не се стига до повече от 5 нарушения в полувреме? И в световен мащаб, в повечето матчове вече рядко се изпълнява дълга дуспа. Случва се, но не е толкова често. Много под 50% са вече такива двубои. Еми просто отборите са научени, пазят се от нарушения, добре подготвени са физически в защита. И това нещо им помага да избягват натрупването на повече от 5 отборни нарушения. Въпреки че сега черногорците имат 3 фала само в рамките на 5 минути и половина. И това нещо може би ще натежи, ако в следващите 2-3 минути направят четвърто нарушение, ще им натежи. Но аз пък при тях това, което в началото пак говорихме, те са много опитен отбор и ще успеят да се запазят. Могат да се опеят да се запазят. Отбелязваме поредния удар на Чорович, трети пореден вече и добра намеса на Марк Боскин. Естонците като че ли малко по-плахо, като че ли започва този двубой? Ами, те и предните два мача не започнаха по-смело. Поведоха срещу Холандия, ами, малко поведоха случайно, точно е така с едно дълго хвърляне, перфектно на тяхния вратар. Последва перфектно спиране на състезател на Естония. Много хубаво се обърна и вкара гол. Срещу нас поведаха с едно изпълнение, което лично за мен е така един от най-хубавите, които съм виждал в зала. Много малък ъгъл, но пък не спасявам. Малък ъгъл с изключителна сила, точност. Просто вторият гол беше така от една наша грешка. Нищо кой знае какво и нищо притеснително. Не мисля, че и днеска нещо повече ще се различава. Ще разчитат на контратаки, на действия по-бързо, какво отнема топката при постепенно нападение на черногорците. Общо ето това. Видно е, че отбора на Черногора притежава по-добри изпълнители. Те няма в никой случай да се тръгват да надиграват с тях. Те и не могат да го правят, така че... Днеска ми прави впечатление, че от треньора на Черногора, като че ли прави, въпреки че неговите смени са изключително на големи интервали, все пак ги завъртя малко по-честичко. Може би са го отчели като натрупана умора или че като тяхен минус, защото на нас специално това нещо не беше много голям плюс срещу тяхния отбор, че те в големи периоди съдържаха едни и същи играчи долу на игрището и това нещо ни помогна. Но той, както и естонския щаб, определено като че ли не обичате, ни предлага тактиката с пети по линии играч, докато на нас ни беше доста в полза. Холандците също първият двубой го затвориха така с пети играч. Ами, тактиката с полеви състезател на мястото на вратаря е доста специфична. Супер, прекрасна намеса на вратаря на естонците. Аз смятам, че при нас срещу отбора на Естония, първо похвално, че момчетата се справиха, отбора на Естония показа много голяма тактическа неграмотност в защита срещу играчи с пети полеви. И смятам, че абсолютно резонно отбелязахме и два гола. В този ред на мисли очакваме от състава на Черногора треньора като опитен да използва, като вижда, че Естония не може да се справи с такава схема на игра. Мисля, че е прекалено рано. Аз... Не говоря за сега, за може би по-натък. Ами в зависимост от развоя на матча, абсолютно съм сигурен, че ще опита да го направи. И наистина, като на стрелбище пред вратата на Естония, отбелязваме удар на Баджович. Доста стана да. Беше 5-6 удар. Но от такава дистанция да отбележиш гол наистина в футзала, случва се, но правят го играчи от наистина топ ниво. Играчи от... Рикардино и компания. Играчи наистина от топ ниво. С нощ имах възможността да наблюдавам двубоя между приятелския отбой между Португалия и Бразилия. Наистина ударите от такава дистанция на тези футзалисти са наистина опасни. Тук това нещо е
по-скоро, както вчера онзи ден го направи естонеца, е по-скоро плотна случайност. Така и са в обсега на вратаря, няма. Абсолютно, да. Вратарите са наистина много добри. На всички отбори вратарите правят впечатление. Да, с изключителна подготовка, много добри вратари. Трябва да похвалим и нашите вратари. Просто мисля, че се справят изключително на високо ниво. Да, невероятен Исмет Хаджиев. Нямаше вина за, поне за мен, за нито едно от попаденията. Може би за второто на естонците малко по-рано излезе, но това вече е въпрос на преценка. Да? Не мисля, че трябва да го съдим. В крайна сметка той направи достатъчно, така че... Абсолютно. Ами вече близо 8 минути изминават от тази опитват среща. Се висока преса да правят играчите на Черна гора и то е точно защото много добре според мен са разучили, че естонците категорично буквално изритват топката към пивота и не са толкова добри в техническо отношение, за да изнесат топката, когато ги пресират. Нещо друго много важно, това е вече може би плоти на това, че са прекалено млад отбор естонците. Обикновено от преса всички добри отбори излизат. Това може би е второ връщане към вратаря. Направиха много груба грешка на отбора на Черна гора. Нетипично за опитни футболисти. Да, виждаме все как се е досва и за лицемира. Ами аз мисля, че по-скоро сега един тайм-аут би бил много полезен. Той, да, точно така. Тайм-аут за отбора. Явно ти чу, да. Ами ситуацията е, може би това ще им бъде най-чисто положение ще им бъде от, в първата част на естонците и трябва да се възползват максимално от него. Предполагам, че имат няколко заучени комбинации, които могат да използват. Ами, опити за заучени. Не им се получават толкова добре заучените комбинации. Доста е нервен тренера на Черна гора за грешката, която допуснаха, защото буквално от нищо се създадаха големи главоболи. Както се казва, сами вкараха вълка в кошарата. Виждаме сега повторенията, от които нали, около 6 или 7 положения и се спасени да, от вратаря Боскин. Сега обаче да видим как ще опозотворя тази възможност състава на Естония и как ще противодействат черногорци. Гледам, че се групират добре в защитен план. И нямате много опции как да... Ами, най-различни са методите. По принцип, заучено трябва да има първи пас. Въпрос е след това какво ще последва. Дали ще има след първия пас директен удар, дали ще има втори пас към играч. Така че интересно е да видим какво точно е измислил наставника на Естония и какво ще се опита да направят неговите възпитаници. От тези, които са на терена, братите Стюф с номер 5 и 7 и Титинук с номер 2 има много силен удар. Между другото, тренер да казвам, тук не е задължително удара да бъде изключително. По-скоро техничен, да. Тук трябва да се стигне до гол. Сега протести от двата щаба. Ще им направят устна забележка, тъй като вратаря на Черна гора излезе доста напред пред себе си и според мен ще има устна забележка. Справиха се черногорците. Да, успяха да се справят. Просто естонците не го изиграха по най-добре начин. Това изпълнение беше просто точно това, което си говорихме, че отбора на Естония все още му липсва доста опит и доста технически умения. Така пак и Деспотович излезе така, скъси ъгъла, то нямаше и каквото друго да направи. Абсолютно. Той в тази ситуация вратаря е човека, който трябва да се опита да се разпъне така и да вземе максимална площ към собствената си врата, тъй като играчите, ако излетят, може да последва втори или трети разсичащо подаване и елементарно да им бъде отбелязан гол. Все пак Деспотович доста мащабен, така масивен като физика и запълва вратата, но това въобще не го омаловажава неговите добри намеси до момента. В никой случай в отзала не е нужно да бъдеш в изключително перфектната кондиция във вратата, по-скоро трябва да имаш навиците и усета за това да заставаш правилно, да скъсяваш правилно дистанцията към топката, към удара. Наблюдава го внимателно за загравката, всичко това го има и го прави много добре. Ние говорихме, но доста и всички вратари на турнира. Този вратаря на Черна гора от доста години се занимава с футзал и въобще не е случайен.
Между другото, това е едно от нещата, които правяха естонците в предните си два мача. Всичките им заучени положения, абсолютно всичките им заучени положения от тъчовете в половината на противника с желание да бъдат остри топки на задна града. Абсолютно нищо друго като заслони за удари и нищо, което да бъде по-различно от това. Въпреки че срещу нас, пак казвам, този гол, който влезе, беше изключително случайен. Зоран Барович сега бе нацелен в слабините, но бързо се справи. 9 минути вече от началото на двобоя, уважаеми зрители на Билан Биекшен ТВ. Черна гра срещу Естония, 0-0. Резултат, който устройва и нашия щаб. Бих казал перфектно. Да. Едва ли ще завърши така? Със сигурно ще има попадение, но предполагам да са поравно и най-добре. Интересно, между другото, в развоя на срещи в нашата група е, че много малко ниска резултатно забелязваме. Отборите много наблягат на защитните си действия. Да, победнах другите групи доста по-резултатни в бой. Почти всички групи са по-резултатни в боите. Има групи, в които даже в мачовете на, ако не ме лъже паметта точно, на Молдова и на Финландия, Северна Ландия, Уелс, резултатите има и като труда на 13-2. Да, двуцифри. Да, аз така поне предполагам, че през второто по време черногорците няма какво да губят, така че ще рискуват. А ако резултатът е в изражението такова, че те не водят в него, при всяко положение смятам, че ще прибегнат до пети полеви играч на място на вратаря. Друг интересен факт е, че капитанът вече втори пореден матч, Милован Драшкович, не започва, не знам дали е контузен или не, да изигра целият първи двубой срещу нас. Много рядко почиваше. Възможно е да има и някаква контузия. Той е сериозен футболист, така че може би има някакъв проблем, за да не влиза в игра. Видях го на загравката и отново прекрасен Марк Боскин след удара на Барович. С силата на тези удари не виждам как точно ще стане да вкарат много попадения отбора на Черна гора. В очертанията не са, но не са силни. Да. Първо не са, да, в очертанията са и първо въобще не са с нужната сила. Даже не са и с нужната точност. И може би ръчата на ригошет. Естонците играят изключително прибрани. Те играят, когато топката влее в тяхното поле, се събират почти след 9-я метър. Много трудно ще е с такива удари да... Това беше добро, защото... Могоше, да. Тук, да, дори не видях и реакция на вратаря, но трудно може тази, да отрази, да. Тази беше, ако беше в чертанията, може би нямаше да може да отрази. Да, виждам, че и Деспотович започна вече по-така сериозно да командва съотборници си отпред. Рядко се обажда той. Обикновено на място и на време. Отново Барович най-много се задържа на терена. Баджович, това е основа и Могоша. Да, те са играчи, които почти не излизат от игралното поле. И те трудно, естонците дори не могат да изнесат топките. Но този път Могоша се измъкна и Боскин отново. Изключително качествено спасяване. Приполовихме вече това първо по време. Естония срещу Черна гора 0-0. Първа среща от третия ден на световните квалификации предварителен кръг Литва 2020. Не забравяйте, че от 19 часа е последния матч на нашите национали срещу Холандия, който също ще може да наблюдавате пряко. Да напомня само, че по-рано днес в нашия ефир успяхте да наблюдавате също така и прекрасната победа на България срещу Великобритания в Европейската отборна зимна купа по тенис, което класира нашите млади лъвчета на финала. Поздравления за националния ни отбор до 16 години по тенис. Изключително постижение. Да им пожелаем успехи утре са финалите, нали? Утре срещу Сърбия. Но финала не е от такова значение. Важно, първите два отбора също се класират напред, така че вече сме в следващата фаза. Сега добре беше замислено това, но Барович закъсня малко. Ето това е, което говорихме, че се пробва да влязат малко по-близко, да не бият удари от 10-12 метра, тъй като видно е, че трудно се получава с тях, а на този етап даже не се и получава.
Естонците нямат още и точно удар във вратата. С изключение на това статично положение при грешката на балканския тим. Размина се Сабаджович, Могоше е дублирано. Отново фаул тип. Втората четворка е влиза, начало с тежкия пивот. Ами... Събикник. Ето сега. Страшна възможност пропиляха естонците. Бавничек, муден. Според статистиката, която виждам, от 7 са ударите в очертанията на Черна гора, един за Естония, а пък общо са 14 на 3. Така че категорично груба грешка на номер 10 от Черна гора. Само че малко се позабави играча на Естония, а и може би трябваше да опита да подаре. Пропуснаха тук. Най-добрата им възможност. Да. Преди малко също. Най-добрата им беше, може би, преди малко, когато не знам дали удар пробва техния играч или пас към номер 8. Нещо смесено между двете, но... Определено не са от най-техничните отбори. Естонците имат проблеми така доста, дори с елементарно отиграване. Абсолютно видно е това нещо. Пак казвам, те се стараят да разчитат на голямото си желание и на подготовка физическа. Както определи стила им Бойко Косев, борба и бой. Типично в него стил. Да. Сега обаче грешка и възможност. Ми ето за това, което говорих, което казах в началото, играч с номер 8 на Черна гора. Това движение, което направи много хубаво, само че е прекалено бавно и няма как да има успех с тази скорост, с която го прави. Така че веднага го скъсиха. Двама играчи на Естония им отнеха топката. Да, естонците продължават така с изхвърляне на вратаря топки, който гардира, връща назад и до момента нищо. Вече свалиха тайминга, до сега бяха на минута и 50, смените се вече на минута и 10 и 20, четворките. Ами, той първата четворка, тази, която в момента влезе, се задържа малко по-дълго време на игрището, в сравнение с втората, което е нормално, предполагам, тъй като тези играчи най-вероятно са с едно ниво, бих казал. Като титуляри. Да. Първа четворка, да. Да, като първа четворка, днес се най може би с малко по-високо ниво от другата. Е нормално да имат повече игрови минути. Така, виждам, че предстоящия ни съперник, Холандия вече е в залата и наблюдават двобой. Нашите национали, предполагам, в момента тактически Емил Минчев ги съветва. Или това, или пътуват. Да. Аз предполагам, че разбора на матча е бил в часовете преди сутрешни часове на матча, за да може момчетата така да се по-успокоят, по-спокойно да погледнат на двобоя и да влязат в него. Както казах, аз съм убеден, влязат в него максимално концентрирани. Това е голяма глупост на номер 7. Да, Едвин Стюф. За малко да направи това, което направи неговия съотборник, мисля, че ако не ме лъжи паметта от матча срещу нас с номер 4, когато загуби топката в собствената си. Да. Да, и Веско Геренски от нея подари към Влади Бахаров и се стигна до изравнителното поведение за един на един. Така че ние явно обичат да се подлагат на такива рискови естонските играчи. Все пак и нашите момчета имаха повече време за възстановяване в сравнение с първия мач, близо 2 дни, така че би трябвало да са възстановени. Надявам се, че са възстановени. Мисля, че и щаба е взял нужните мерки, това да се случи. Сега отново Стюф. Двамата братя Стюф напред, но много слаб. Изключително трудно ще стане по този начин. И Чорович сега може би ще стреля. Най-много да стане обратно попадение в тяхната врата, но ми се размина. Да, фаловете са 2-4 в ущърп на черногорци. Много трудно ще се стигне до на изпълнение на дълга доспа. На няколко пъти да стигаха до 5, но и дори да има повече време успяват да се предпазят грамотно. Еми,
Срещу нас играха с 5 фала, ако не се лъжа, Естония повече от 8-9 минути. Да. Сега много добра комбинация. Изключително добра комбинация. Просто Титинък малко... съвсем за малко не им се получи. Малко не му достигна, поведи си малко. Може би трябваше да стреля още след първото поемане. Но... от тук е лесно да се коментира. Изключително лесно е да се коментира. И да се дават съвети. И ти като дългодишен създател, предполагам, така, ти тръпне нещо и се играе. В този матч абсолютно нищо. По-скоро, когато играе нашия отбор, имам огромното желание да ни се получават нещата. Зачастиха грешките на Черногора, но пък естонците не могат да се възползват по най-добрия начин. Бързо губят ведение. Сега нещо рядко срещано при тях, единична смяна. Ами да, защото не могат да вземат трайно владение на топката, за да се сменят и затова треньора им прибегна до това да ги завърти по единици, но като цяло ще завърти отново цялата четворка, няма да остана. Добра възможност тук за Баджович, остана сам, но пък не се по най-добрия начин. Успя да се върне, обикновено много бавно и трудно се връщат черногорци назад. Много им е паднало нивото на отбора на Черна гора. Аз очаквам от тях доста повече. Да, всички повечето специалисти очакваха, като чули бяхме ги надценили малко с предишните квалификации, добри резултати. Те не са чак толкова напред от нас в ранглистата, но имаха... Втора урна. Да. Имаха, да, може би, да, втора урна със сигурност, но... може би така най-добрият вариант явно от отборите от втора урна, тъй като там има отбори като Молдова, като Финландия, които... не като Финландия, грешка, като Молдова, като Англия, като Албания, които са... И Македония, също. И Македония също така, да. Еми Молдова играха контроли с нашите национали. Записахме две загуби, но все пак беше... Много качествен отбор, с няколко много силни играчи, изключително високо ниво. Първата им четворка на Молдовците на много високо ниво. Тук стана хубав диагонал, само че отбора на Естония успява да се справи за сега поне с бързата атака. Аз съм приятно изненадан от албанците, от македонците, нашите съседи тук наистина доста добре и сега отново остане сам. Но не успя с Пасоевич. Изненади в спорта, ти сам знаеш, че вече няма. Всичко е въпрос на подготовка, на организация, на работа и... и там, където това нещо го има, има и резултати. Няма как да се случат някакви страшни изненади, така че тези отбори работят, стараят се да се развиват, шампионати, национални отбори и стигат до резултати. А и силите са по изравнение вече доста? Ами, по изравнение зависи в какъв аспект имаш предвид, че са по изравнение. Има 8-10 отбора в Европа. Не, говоря за след фаворитите. Ами, аз смятам, че... топ 20 дори след 20-та. Това тръгна да казвам, че 8-10 отбора в Европа са на... Браво. 8-10 отбора в Европа са на много високо ниво. Изключително високо ниво. Има също така следващия етап, следващия клас от отбори също от около 8-10 и може би вече третата група, където сме и ние. Така отборите са наистина доста изравнени. След топ 20 останали. След топ 20 отборите, мисля, че наистина... или малки разлики между тях нещо? Изключително малки разлики. Въпрос на моментно състояние, на подготовка, на това кой с какви играчи разполага, кои са контузени, тъй като нямат голям избор. Тези нации да имат, както примерно една Испания, да има голям богат избор на играчи. Така че тук, ето както каза и ти, капитана на Черна гора, който не може да влиза в игра. И това нещо явно се оказва влияние на игралната форма на отбор. Отбелязваме пореден опасен удар на Обрадович, поредна добра намеса на Марк Боскин. Ами, доста станаха ударите за Черна гора, обаче боря се резултата на попадение на удари, нищо не даваше. Поредната така изсипана топка, балонна към Савикино. Да, 4 минути до края на това първо полувреме. Нарушенията се поизравниха 3 на 4. Почти се излиза по времето, без попадения. Коректен матч, бързо върви като темпо, сравнително добро. След като изкоментирах, че единственото, което правите с остри топки на задна града, направиха две хубави комбинации.
И два така доста интересни момента създаваха естонците. И сега това разиграване от тъч също им се получи добре. Малко по-бавен и муден е. Втори път им правят атака. И тук градата, шанс за Естония. Барович, опитен играч, можеше да... Да видим сега при 4 на 3, но се забавиха прекалено много и естонците успяха да се групират защита. Опитват от всяко положение, стрелят. Видимо са по отбора, който повече търси гола, отбора на Черна гора, но пак... Така добре го изиграва. Може да има и жълт картон, тъй като... Хитър е Баджович, номер 7, да. А картона е за номер 15. Бабяк, Максим. Общо взето и това е четвърти или пети жълт картон. Малко картони наблюдаваме. И всички са тактически, такива, с които се спират... Да, няма груби фалове. Да, бързи атаки. Но... И така и трябва да бъде все пак. Горе до трикольорите, флага на УЕФА, респект и уважение, фейерплей. Глътка въздух, особено за черногорците, добре дошла. Но на тях, като гледам, колкото повече минава времето, все повече глътки въздух ще им трябва. Да. Така че аз лично се надявам, много по-интересни втори 20 минути. А пък аз се надявам да отбора на Естония да вкара един гол и да изнерви максимално отбора на Черна гора. И дано. Да, много ще е, обаче пресиран тук. И той сгреши, макар че е един от най-техничните. Много брак в отбора на Черна гора. Ни пак казвам, нетипично. Не мога да... Наистина, може би очакванията бяха да един доста по-класен отбор на черногорците. Не разбрах, че има един или двама, които отсъстват от така топ състава им, което не би трябвало да е оправдание. В никакъв случай не може да бъде оправдание. Говорих с естонското ръководство, те пък споделиха там, че т.е. всички играчи играят в тяхното родно първенство, няма такива, които играят в чужбина. И доколкото разбрах, имат около 24 клуба, една висша лига, една първа, без градски първенства. То няма и къде да има там градски, освен Талин. Ами със сигурност имат първа и втора лига, доколкото знам, даже имат и друг вид състезания регионални. Не съм напълно сигурен. Така поне ми казаха естонците, че първа и втора. Но със сигурност имат първа и втора лига и то с по около 10-12 отбора, което е предпоставка за развитие на този спорт. Въпреки че аз смятам, че за последните две години рестарта, който се направи на нашия футзал... Надградилица, да. Ами мисля, че така, може би с времето това нещо ще даде резултат. Надявам се поне. Въпреки че това е изключително важна тема, е броя на отборите, не толкова колкото броя на отборите, които всъщност тренират, водят учебно-тренировачен процес, стараят се да привличат играчи, които са специфични за тази игра, да ги развиват и така ще се вдигне нивото. Да, ако коментираме и нашата национална лига, също въпреки че с 10 отбора и 4 градски първенства, едва ли е създава необходимата конкуренция за силен национален отбор? Като формат е добър. Да, въпросът е, че доколкото моите познания са такива, от тези 10 отбора доста малък процент всъщност водят пълноценен. 3 или 4, да кажем. Първите в класирането. А трябва да водят всички учебно-тренировачен процес, за да очакваме ефект. Да, минута и 40 секунди до края на това първо по време. Най-вероятно нулево време. Нещо друго важно, естонската лига има и легионери. Един от тях е националният състезател на България Йоан Станкович, който играе в тяхния шампионат. В България в този момент нямаме легионери никакви, а един качествените легионери вдигат нивото на вътрешното първенство. Изключвам Кара Георгиев, който играе в Белгия. Не, аз говоря за естонската. Значи те имат практика да вземат чужденци, с които да вдигат нивото. Виждам, че част от националите се появиха, пристигнаха. А,
Нормално е, като домакин е най-тежко да го разбира. Четири човека са, предполагам, че не идват с коли по четворки, така че най-вероятно или с такси. Момент, или с такси, всеки момент ще дойдат всички момчета. Да, да, появих. А в кръга на шегата. Да. Важно е да са усмихнати и с настроение, и с желание. Да, изпробва правото си на тайм-аут и Свето Лесър, така че не мога нещо да променят тази последна минута, но... Време има достатъчно, поне 4-5 атаки ще... Важна глътка въздух за Черноград. А това надявам се чувате, да ги помощник треньора на Естония, за доста гръмогласен. Те са... Мене, ако мога да направя един паралел с националния отбор по плажен футбол, изключително задружни, изключително страхотен дух и невероятна дисциплина. Просто точно като едни викинги, като едни роботи са, почти не изразяват емоция. Рядко можеш да ги видиш да се подадат на напрежение и на ситуации, които да ги изкарат извън равновесие. Те в плажния футбол имат много сериозен отбор, който тази година, отпадайки от Евролигата, ми направи страхотно впечатление начина, по който изглеждаха тези състезатели. Нито една караница, нито един крясък, нито едно, как се казва... Но това пък без емоции, пък малко изключва. Не, аз не казвам, че е без емоции. Казвам, че това са хора, които успяват много, много добре да скриват емоциите си и да бъдат максимално концентрирани. Иначе, що ми плажния футбол, така явно като държавна политика добре се развива там спорта. И не само там, доколкото разбрах, пред тях футзала така споделиха, че е спорт номер 2. Така не знам дали е вярно като популярност. Не мога да бъда категорично. Е, нормално да са пристрастни функционерите. Сега добър шпагат на Марк Боскин, отново отрази удар на... Аз мога дълго да я говоря за тяхния плажен футбол. Не мисля, че в момента е това. Не знам дали ще е интересно, но те са изключително развита нация в този спорт и доста по-напред са като ниво от футзалния си отбор. Едната година бяха на ръба да влязат в дивизия, нещо, което бяха домакини на турнира, играха финал, просто много високо ниво. Та Естония е на такава географска ширина, че освен ски бягането и други спортове не са кой знае какъв приоритет. Много сигурен Деспотович. Един от редките шутове на естонците. И последни секунди на това първо полувреме. 25 секунди. Логично бих казал нули. Сега обаче ето още една възможност за Естония. Номер 19. Пак е. Разбързаха се малко при балтийците към края. Симулиране на дейност, според мен. Дали ще има възможност за още един удар? Не, мисля, че всичко за тая част всичко свърши. Номер 10 ми прави впечатление, много добре гардира. Да, ето това е последния сирийски сигнал, уважаеми зрители на B1B Action TV. Естония и Черногора при 0-0, което устройва и нашия национален отбор. Сега на фона на най-интересните моменти ще помоля Симеон Христов да направи кратък обзор на това първо полувреме, макар че вече го така раздиплихме. Много положение за Черногора, сега виждаме едно от ръпките за Естония. Да, и притежанието на топката не означава, че... По определено отбора на Черна гора надиграва така, в игровия аспект своя противник. Сега отворих да погледна и статистиката. 26 удара са отправили посока на вратата, 14 естонците, 12 точни за Черна гора, също 4 за отбора на Естония. Да, тотално по 12 добри спасявания на вратаря на Костин на Естония, така че опитват се да бъдат по-активния отбор, което и очаквахме с теб, но мисля, че с тези далечни удари прекалено малко бяха чисти голови ситуации, въпреки че имат много удари по вратата. Така да се надяваме на едни по-зрелищни 20 минути, но без попадение. Не виждам как ще станат по-зрелищни и в началото на матча казахме, единият отбор е добре подготвен физически, но слаб технически, другия е обратното, така че е трудно да се получи някакъв много-много по-различен оттенък на втората част.
Спираме музиката. Здравейте отново, почитатели на футзала. Включваме се пряко от зала Конгрес на Двореца на културата и спорта във Варна, откъдето ще ви предадем и второто полувреме на двубоя между съставите на Естония и Черна гора. Двубой от последния третия ден на световните квалификации предварителен кръг Литва 2020, където са и нашите национали, които само след час ще видим срещу Холандия. След първите 20 минути Естония, Черна гора, очаквано 0-0, въпреки доста оправените удари към двете врати. Аз съм Красимир Николов, а до мен мой гост коментатор е футболния спец Симеон Христов, който сега ще помоля за очакванията му за второто полувреме на този двубой. Еми, ние ги споделихме в края и след като завърши първата част. Очакванията, че ще продължи двубоя в същото, така клиширано казано, русло, отбора на Македония, не знам, що втори път се бъркам, отбора на... Заради екипите, сигурно. На Черна гора, привидно... Ето да, обаче Могоша още в 10-та секунда открива за Черна гора, което никак не е добър така, резултат за нашия отбор. Ами, странно, получи се така удар по земя с достатъчна сила между играчите на... Успяха да победят твърде рано началото на частта. Да се надяваме, че отбора на Естония ще успее да отговори подобаващо на това попадение. И най-малкото, което е, няма да допуска второ ротация. Да реагира адекватно. Предполагам така, доста такъв, може би, шок бих казал психологически в началото да получиш още гол. Колкото и да е по-тежко в края на полувремето, но и в началото ни е приятно. Не мисля, че думата шок е точна, неприятно е, тъй като прекалено рано и може би наистина с първата си опасност пред вратата на Естония. Но пък те създадаха доста положение и биха доста удари в първите 20 минути, така че може би резонно повеждат в резултата. Тук е момента да добавя, че тази световна квалификация, предварителен кръг е част от поредицата от събития, посветени на богатия календар Варна и Европейски град на спорта 2019. Министърът на младежта и спорта бе тук за първите два мача на националите, сега поради ангажименти не може да присъства и ги подкрепеше. Може би да, Симеон Христов ще ни подкрепи, че това е един от хората, които много помага за развитието на този спорт у нас. Господин Краев от дълги години е от хората, които, така бих казал, движат футзала в страната. Той е човек, който много обича тази игра. От тази година, от предната година, така един също човек, който много, така много, много спортен човек в лицето на господин Александров от Корпорация Развитие е също в, така можем да кажем, в ръководството на, той е и председател на комисията по футзал и минифутбол. Благодарение на хора като тях, мисля, че пътя, по който е поел футзала ни, ще вървим нагоре и ще се развиваме. Дай Боже, следващите квалификации да сме и по-напред в теглянето на жребия. Едва ли може би във второ урна, но сега Тетенюк с глава. Ами не, аз мисля, че ако успеем да прескочим тази квалификация... Ти каза, че са динамични ранглисти. Да, ранглистът се изготвя на база последните 3 години. Точките, които се спечелил само в турнири официални, било то квалификации за световно или европейско първенство. Така че плюс това зависи тази среща как ще завърши, ако отбора на Черна гора я загуби. Точката, която има, те влизат с тази точка в ранглистата, по коефициент се умножава, така че прекалено малко са, пак казах, разликите и съвсем спокойно можем да очакваме да влезем и във втора урна, където сме и били. Дай Боже да се завърнем по-бързо. Да, но аз не смятам, че това е основното опасна атака на отбора на Черна гора. Много добре разиграха тук и гледали късмет. Изключителна грешка на състезателя с номер 7. Абсолютно неправилно потърси удар. Трябваше да търси подаване на задна града на съотборника с номер 10, ако не се лъжа. И съм сигурен, че ще стигне до втори гол, така че супер, че... Много опитен е Баджович, просто в момента реши така да действа. Изключително груба грешка за мен. И бе близко да взе градата се пак. Се да, но правилното е предположение, че имаше абсолютно сам съотборник да направи по-лесното. И да. Добре, че избра този вариант. Абсолютно, да. Добре, че избра този вариант на действие. Да, за тези от вас, които се учудват, така че коментираме по този начин. Резултата между Естония и Черна гора
в голяма степен зависи и от нашето пласиране. При равенство или успех на естонците със сигурност ще продължим в следващия кръг, докато при успех на Черна гора вече трябва да се правят сметки, тъй като те стават с 4 точки, колкото е нашия отбор. Повтарям още веднъж, нашата гол разлика е плюс 1, тяхната вече е минус 1, така че разликата е само 2 гола. За сега в наша полза, но ни предстои на Холандия. Аз смея да твърдя, че ако успеят да, дори да победят, ако е само с един гол, също смятам, че ще ни бъде от... ще ни е достатъчно. Веднага си е добре естонците да стигнат до попадение. Плюс това пак казвам, аз не мисля защо, не мисля, че трябва да омаловажаваме шансовете на нашия отбор, които са много-много големи срещу отбора. Много по-лесно да разберете, много по-лесно се играе срещу фаворит, отколкото когато трябва да гониш задължителен успех, какъвто беше срещу отбора на Естония. Така че момчетата днеска трябва да бъдат далеч по-освободени, да бъдат далеч по така с да действат с много по-голямо спокойствие в тактиката и в намеренията си. Смятам, че може да стигнат и до много повече от частичен успех. Дано, пожелаваме го. Сега смяна, Чорович замени голмайстора му Гоша. Продължават да играят естонците в тяхното си типично темпо и с схема по смени четворки, докато Черна гора отново разчита на титулярните си. Успяха да стигнат и Дуагов удар. Да. Не виждам, че е напълно спокоен наставникът им Димитрий Скиперски. Аз ви казах, че при тях емоция няма да видим. Абсолютно съм сигурен в това нещо. Може би интересно да се отбележи дали при този резултат, ако се задържи разликата цифрово изражение в един гол за отбора на Черна гора, дали ще потърсят... Най-после да рискуват. Дали ще потърсят отбелязването на втори гол с пети поливи или просто ще искат да съхранят успеха. Често играят на изолация на номер 4. Той така има добри качества със силния си ляв крак да е бутни било то навътре или било то по продължение на игрището. Но срещу България и срещу Холандия този прием нито веднъж почти не се получи. Тук обаче действа. Силно казано. Не всеки път, да. Но... По-скоро може би му се получава малко повече. Пак това се дължи на по-ниското ниво на техническа подготовка на естонските играчи. Това е опасно. Да. Спасович на два пъти се оказа сам. Сега влиза втората четворка на Естония. Така по него определихме. С тежкия пилот. Тя при положение, че не започва матча, това вече означава, че е втора четворка. Тоест, това дали започва... Браво на Барович, много технично изверя Чорович и тук нарушение. Може би, само че нарушението е отсъдено за отбора на Финландия. Поне така показа съдията. Аз останах впечатление, че трябва да е обратен хал. Ами... беше близко рефера, така че мисля, че... Бих казал, че не е редно да обсъждаме... Така е преценил, така е оцелил. Така е преценил, достатъчно близо е до ситуацията, за да му се доверим. И черногорците няколко пъти забелязахме така, умеят да си просят фалове, да си ги измъкват. Опитни играчи. Да, опитни са, понеже са... Така не са в добро физическо състояние и това е един прием, който се използва, когато нямаш възможност да вкарваш скорост в атаките си. Сега пък е отсъден неправилен за свободно нарушение на играча с номер 8. Така твой любимец в отбора на Естония. Силно казвам любимец, просто... Може би след края на среща можем да говорим за спомен да остави част от екипировката си. Освен да я подарим на Джани, не виждам може. Ако е същия Джани, който визираш, предполагам, че ще трябва да я стиснем почти три пъти. Така, след лекото отклонение отново така да се върнем към терена. Поредна така възможност за Естония да опитат нещо, но то при тях такива опити. Естонско центриране на задна града. Да. Може би търсеше отиграване с... Загуби тук топката.
Тук обаче се измъкна много добре и Деспотович дебне, следи много внимателно играта. И сега обаче... С такива подавания много трудно ще стане гол. Но сега контратаката да видим как ще развият. Отново Барович, явно при контра решат най-вече на него. Не, той се падна просто на десната част на атаката, но много се забави. Трябваше да влезе пас в средата, да разиграят. Естонците бързичко се върнаха и... Добър е един на един на тигра. Ето и сега го оставят да измисли, казвам на... Сега го измислиха тук добре. Добрадович. Точно. Чорович към Могоша отново, шут на Могоша. По същия начин почти стана и гола. Много, много добре са събрани естонците в защита. Изключително компактни са, стоят близко. Когато противниковият отбор няма нужния арсенал в нападението да разигра добре топката, да се завъртят играчите на Черна гора в случая, да минат няколко подавания, за да могат да ги разсекат и трудно се стига до... Сега гредата помогна с удара на Видакович и рикошет. И на няколко пъти бяха много близко до второ попадение балканците. Вероятността да вкарат втори гол не е малка, той е по-скоро по-очаков. И... Да. Обрадович, точно в този момент, в тази 26-та минута, прави резултат 2-0, което... Все повече ни накара да поглеждаме вече тактиката. Това, което ти каза през първата част, получи се рикошет и изненада вратаря на Естония. Тази топка, ако не се беше ударила в състезателя с номер 2, може би нямаше да влезе в тяхната мрежа, но има го и това. В крайна сметка, след като са допуснали толкова много удари, не може да очаквате естонците, пък нито един от тях да ни попадне рикошет или да ни попадне в очертанията. При малко удариха и греда, както казах, започна да се усеща много хубаво. Сега отново Видакович остана сам. Страхотно спря топката с състезателя с номер 8. Направи според мен по-трудното. Да, вратаря беше на земята, може много по-леко и технично да я насочил. Просто спирането му беше на много високо ниво. Сега за Естония, братите Стюв. Да, естонците до сега всеки и в двата си мача предишни отбелязаха гол, така че се надяваме, че и днеска ще го направят. Дано. Плюс това те са по-подготвени отбор, така че нека да разчитаме, можем да разчитаме на това, че черногорците ще отпаднат физически последната четвърт, последните 10 минути на среща. Пресирани се тук доста здраво и докато се свежи отбор на Черно Горе, доста по-активен в пресата. Но вече в края на полувремената ето отново. Не знам дали не е прекалено рано, но може би нека да изчакаме края на матча, да кажем и другата важна подробност е, че всъщност дори да загубят естонците с 2 гола, а нашия отбор при резултат на загуба с 1 отново ще се класира, така че и това не е толкова страшно. Да. Като казвам резултат на загуба от 3 на 4 нагоре. Да, тъй като... Ще трябва да вкарваме голови на холандците, но аз мисля, че ще спрем. Голата разлика на Черноград до момента е 5 на 5, нашата е 4 на 3. Нарушенията са 1-2 в ущърп на черногорци. Да, но той двубой е такъв, че няма нужната острота, за да има голя. Трябва да станат наистина много големи грешки, груби, индивидуални, за да се стигне до 6-то нарушение. Сега номер 7, Баджович, пас към тебе, мисля, че беше близко. Ами малко по-висока и може би щеш да е спра, но не можа да... Както и по време на игра не може да му се получи. Поразмести малко четворките. Скиперски.
Еми, в момента по-скоро така наречените играчи, които започнаха с срещата, повечето са навънка, само 10 мая мисля, че е вижте, но бързичко. А не, не, 9 се връща в игра, така че нормално е. Опитвам по различни начини. Нормално е, няма как да издържат през целия добой на площадката едни и същи играчи. Не използват с едно докосване, много водят стопката, провеждат, забавят се и те нормално е да ги затворят. Естонците ми направи впечатление, че за първи път, може би от началото на матча, така трайно поразиграха топката в постепенна фаза на нападение срещу своя противник. Минаха няколко паса, опитаха се да се завъртят, да стигнат до ситуация за удар. Може би пък вече при 2 на 0 няма какво да губят и ще потърсят така и малко по-рисково да стигнат до гол. В интерес на истината, след като България им поведе с 3 на 2 среща срещу нас, вкараха 5 полеви играч, но ми направи впечатление, че не знам дали ще позвучи малко крайно, но буквално са катастрофа с 5 човек, така че не знам дали днеска ще прибегнат до 5 човек. И това е другото, което може да се случи, да ги хванат пък на контраопитните черногорци, които мога да кажа, че 2-3 опита, ако направят, мисля, че ще им се получи и ще ги накажат и трети път. Така, сега отново Барович се завръща на място на Обрадович. За път бяха останали да почуват братята Стюв, Ервин Един. Ами, мисля, че треньора на Естония е редно да пробва и да завърти така е по-голям обем от състезатели. В първите два мача имаше момчета, които даже не помирисаха терен. Така че тази вече загубена за тях квалификация пък трябва да бъде ползвана, за да види и другите си играчи, които не са играли в игрова обстановка. Хубава атака, дано да мини паса. Малко ти... Нашия човек, като чули избърза да влезе малко по-напред или паса пък дойде малко по-назад. Жалко, добра възможност бяха. Там няма формула избърза или е забавил. По принцип трябва да следи линията на подаването спрямо защитника на Македония, който пък основната му задача на Черна гора, на Черна гора. Са, македонците много са те любими. Не, може би заради приликата с екипите за това. Не знаеш що прави тая грешка. Дано господари на ефира не следят вашия ефир. Да, защото имаш един колега, да не казвам, от националната телевизия, как прекръсти един от отборите и вече му излезе. Те много са такива колегите, вашите колеги, които доста успешно се справят с всякакви видове лапсуси и неточности в коментарите. Ими не може всичките сега да спомнят. Господин Боги Мария веднага ме е изпратил съобщение за Македония, но... Крайна сметка, нека да се порадваме все още на това име, тъй като знаете, че тук до няколко месеца ще стане съвсем друго и тогава може би няма да се бъркаме по този начин. Сега на какво основание реши да стреля от такава дистанция? Той пак, като ни потърси да я завърти, казвам на жаргон над стената, ще е още по-смешно. Започва да се събира и публика. Да. Аз ти казах, че вярвам, разходката че... Разходката е приключила. Вярвам, че да, всички са прибрали децата и приятелките си. Така, въпреки, че днес е един празник за голяма част от хората, се надявам, че ще дойдат и ще застанат твърдо зад нашия национален отбор. Чак голяма част. Не би казал, че празнуват, но сигурно има хора, които... Да, възможно е да не е чак толкова. Един от нашите колеги по принцип има празник и трябва да почерпи. Ами да, всички знаем кой е. Той няма да му казвам мимито в ефир, защото в крайна сметка в тесен кръг ще е почерпката, така че...
Аз се надявам и Велин Кричанов също обеща да почерпя при добро стечение на обстоятелствата, помощник тренера на националния отбор. Не мисля, че се отметни от думата. Той не е такъв тип човек, така че смятам, че подобаващо ще се отчите с прилична и много, много приятна почерпка. Ами да, виждам, че националите вече наистина се върнаха към режима точно за предотвратяване преди мача. Холандците също. Е, влязаха в съблеканата. Да, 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 се подготвят. Да. Остава част точно до начало на двобоя. Ние се връщаме тук в зала Конгресна, за да фиксираме, че вече сме преполовили второто полувреме. 30-та минута на двобоя. Естония, Черна гора 0 на 2. Повтаряме още веднъж ситуацията в групата. Холандия начало с 6 точки. Черна гора и България с по 4. За сега сме гол пред балканците, а Естония без никакви шансове с трета поредна загуба, очертаваща се. И картон за след като направи една глупост, за да сгуби топката и последва втора. Да. Сега смяна, явно отново братите Стюв ще разиграват тук една от малките възможности. Те при тях едва ли думата разиграват. Да, но видим точно кой ще разиграят или ще последва пак един от стандартните сватбарски шут. Да. Ими номер 2 отива към топката, Титинък. Той е точно по тази час. Ами, той май онзи ден направи удара на живота си и според мен може и да точно мисли... Точно срещу нас, да? Да, може да мисли вече за някакво друго поприще. Може пък да не изненада сега с някаква тактика. И, да, страхотна изненада ще е. Да видим точно в коя час на вратата може ще попадне. Може да има двоен заслон нещо. Добре се получи, да, защото да. Ние се пошегувахме, но може да ги похвалим за това изпълнение. Разчупиха шаблона. Да, разчупиха шаблона. Може би и македонците очакваха удар и им се получи. Че трябва да очакваш пак SMS от Боги Марев? Да, аз предприех действие да изключа мобилния си апарат, тъй като зачастиха SMS-ите, но не само от Боги Марев. Много интересно, вече играят с вратар в полето на противника. Рисково сега от Брауна Диспотович, който обаче до много добро изчистване и на косъм бих казал. Едва не искаш да насочи точно там, но пък се това, което така забелязах, когато влезе пети полеви срещу България, изключително лошо. Не са изключително лошо разиграда топката. Може би не се го тренирали достатъчно. Ами, те нямат такива технически умения, за да го направят добре, бързо. Да сменят позиция, ако се наложи, пасовите са им бавни, далеч са от вратата. Сега вратаря и Марк Боскин показва, че... Интересно ми е точно и каква им е идеята. Защото то, когато разиграваш с пети, не е само идеята да държиш топката. Трябва да стигнеш до ситуация, в която да създадеш опасност. До момента, както каза Бойко, се само са ги заобградили. И аз не искам се сравнявам с господин Косев, но опитвам се да... И аз да видя нещо, но не виждам. Такова. Или това им е работата, както любим едно. Лап сега, обаче... Те си го търсят. Чарович. За съжаление си го търсиха това нещо и... Не знам, аз... Не им светна лампичката, един път се разменаха втори път, обаче в 32-а минута Черна гора бележи трети гол. Така, уважаеми зрители, което означава, че с този гол черногорци вече имат еднакъв точков актив и голова разлика с нашия отбор. Плюс един, ние също сме плюс един, 4 на 3, тяхната голова разлика обаче е 6 на 5. И както каза Симеон Христов, на нас не е необходимо, ще ни е достатъчно, т.е. и едно така зрелищно, атрактивно. Ами вече не, при този резултат загуба не настроява каквато и да е. Да. Вече и загубата. Ами, загубата за Реми говорих, зрелищно Реми да направим. Зрелищно Реми... Без значение какво. Ами, има време, 8 минути, аз мисля, че естонците могат да върнат поне едно попадение. Дори човек, не случайен принцип. Честно казвам, с пети човек... Продължава да упорстват. Сериозна случайност трябва да ги покри, за да се случи. Като гледам начина, по който разиграват топката. Да, дори не мога да стигнете до... Ситуация за удар. Сега Марк Боскин точно пък в ролята на плеймейкър. Ами, основният играч при разиграването с пети, с
пети човек, основно тримата, които са горе, така нареченото на разиграваща тройка горе на върха на атаката. Вратаря на Естония не е някакъв изключителен техничар, не мога точно да разбера какъв е смисъл от това той да влиза. Да нямаш, явно нямат други играчи, пък не знам, наистина. Не вярвам да нямат друг, който малко по-добре от него да разиграва. Другия вариант е да нямат фанелка с черна фанелка с номер на полевия играч. Възможно, да. Просто наистина не знам. Той не се справя категорично с това нещо. Още повече напротив, те повече били си правят, отколкото да стигат до ситуация за гол. И ми продължават да упорстват. Еми да им пожелаваме успех, защото пък е важно да вкарат един. Да, поне един. Но като гледам така, Черноград спокойно си ги наблюдават от близко разстояние. Ами Черноград поне в това отношение не са отбор, който не знае как да застава. Много неприятно сега от далечна дистанция, номер 5. За съжаление, Чорович прави резултата 4 на 0 за Черна гора. Така 6 минути преди края, Черна гора вече е с по-добри показатели от нашия национален отбор. Така че варианта минимална загуба от Холандия вече е напълно изключен. Пожелаваме нашите национали поне да се преборят за точка срещу холандците, колкото да е трудно. Сега се подиграва още на номер 8, но съветник, виж, без подготовка, с обръщане, добре на 104-та, но... Както казват някой, абе, футболист си. Да. Не знам, аз честно казвам, малко се разочаровах. Не мога да промея точно кога беше идеята на треньора на Финландия с включването на в предно поле на тяхния вратар. Направо така катастрофа отдавна не бях гледал с пети полеви. Просто много странно решение. И след първия гол не си взе пулка, получиха още един. Изключително странно. Докато черногорци облякнах са много технични и не е проблем на празна врата, от каквото и разстояние да е оцели. Когато се защитаваш срещу пети полеви състезател, техниката има значение до толкова, доколкото да насочиш топката в празната врата, но те са научен отбор и знаят как да застават и как да се завъртят спрямо топката, спрямо движението на топката. И прекалено лесно стигнаха до два гола. Просто не знам естонците какво са гледали. Аз пак казвам, гледа ги срещу нас. Те са много зле в това отношение. И в защита бяха зле. 4 срещу 5 и в нападение са също толкова зле. Черноград имат и 4 фала до момента, но едва ли ще се стигне до... Може да се стигне. Сега добър пробив и... Те правят, естонци стигат до повече положения, когато са 4 на 4 на игрището, когато вратарем си стои там, където му е мястото. А на този категорично мястото му е там. Няма работа в предно поле. Без да блестят нищо повече така нещо да нафрапират. Черногорци си облязаха 4 попадения. Едва ли някой е очаквал убедителен успех? За мен е тайм-аута, който взе треньора на Черна гора, от тайм-аутите, които са точно за почивка и за глътка въздух. Да. Най-вероятно ще има единствено указание за свързани с това да се поуспокои играта и да бъдат по-прибрани, да задържат повече топката, да не рискуват излишно от нападение. Сега колегите ни показват част от интересните моменти. Това беше положението, може би, което в началото, то пред 2 на 0, ако не ме лъжи паметта, беше. Да. Ако беше влязло, може би, щеше да промени изхода на... Да се насладим още един път на супер изпълнение. Къде Спотович бе накосан от... Това беше първия сигналната лампа, която ни светна, но те продължиха да упорстват и си получиха заслуженото. Тук Барович, то по най-елементарния начин. Основна грешка, дори да загубиш топката, поне да налетиш на човека, който има възможност да отправи удар, те и това ни правят. Не знам, наистина. Сега забелязвам, че четвъртия гол, грешката бе именно на вратаря Марк Боскин, обърка и Чорович. Щом той вратар ще влезе вътре между четворката, да спре и да разиграе топката, не виждам какво трябва да се очаква. Ви
че аз съм песимист, че може да върнат каквото и да било естонците. Повече от един гол би било някакво чудо. Въпреки че има прекалено много време, 5 минути и 30 секунди са време. Да, за футбола са доста, страшно много стават обрати, но... Аз лично съм гледал и виждал много-много пъти неща, които... Сега се надяваме да измислят нещо. Балтийците, но... При положение, че имаш толкова играчи пред тези... Върнаха към стария стил на игра с прострелни топки на задна гра. Да, печелят още време черногорците си тук. Безмислени разправи да... Е, тези време не печелят, тъй като то е спряно, но... Не, взимат си въздух. По-скоро, да, почивка малко, така... Ето, сега е жълт картон за Могоша, да, елементарно, пети фал. Не, това не е фал, нарушение, няма оценено, жълтия картон не е фал, но... Аз мисля, че пресилено беше тук сега за... Еми, когато не спазва 5 метра, по правилник трябва да бъде санкциониран с жълт картон. И пак много странна комбинация. Еми, играча с номер 6 може би не разбрах какво ще последва. Аз между другото мисля, че той 6 номер Тестония първите два матча не взе участие активно в игра. Основно подкрепяше се отборните си от скамейка. Пап си, да, появи се за малко. Не съм го забелязал, може би моя грешка. Това трябва да е обратен тъч, между другото. Доста се позабави. Да? Не, той просто беше с двата крака вътре в игрището, но съдията може би не успя да погледне, тъй като бързичко изпълни. Понакъса се играта. Някои твои колеги така доени в коментарите по футбол биха казали, че срещата се доиграва. Клишетата са край нямат. Видяхме, че поне вратаря се върна на обичайното си място. Ами, дали сам го осъзна или му го казаха, сега опита да... Това нарушение трябва да бъде и със санкционирано за жълт картон. Няма как да бъде само фал. Барович, аз останах впечатление, че Могоша само, че го фаулира, той мисля, че има. Да, да. Да, точно така. Ето. И Барович бяхме свидетели на първия червен картон в началото. Може би е редно треньора на Естония да вземе тайм-аут незабавно, тъй като дори да не се стигне до гол, трябва да отборът ще разиграва с човек повече топката и по-хубава от тази възможност да отбележат попадение, не виждам. Виждам, че се раздвижиха в естонския щаб, дали ще реагират или... Ами, като гледам как са се раздвижили, най-вероятно няма да реагират. Само с движение на ръцете от кръста надолу и обратно към кръста, трудно ще стане. Дават съвети, поне дават съвети как да... Всеобщия любимец номер 8, съвитник със всичка сила и... Ами, да, не знам дали ще опита удар. Плюс това има и пето нарушение. Шести номер стои страшно далече. Той дори да се засили и топката да мине към него, вратаря ще го скъси карието. Но... Типично. Ето това има... Не знам. Ще загубят ценни секунди, ако ще вземат тайм-аут. Да им видим разиграването при 4 на 3, при 5 на 4 видяхме, че са много зле, да видим при 4 на 3. То принципно е почти идентично, от гледна точка на това, че трябва да стигнеш до ситуация, в която да освободиш. А, взеха тайм-аут. Да. Макар и с закъснение, усетиха се. Ами по загуби. Аз мисля, че е по-добре 4 на 3, тъй като повече пространство има и така терен по-свободен. Тук има нещо много интересно, въпреки че не знам дали естонците имат право да го... казано, между нас имат право да го практикуват. Има и отбори, които вкарват вратаря си в разиграване. И така стават буквално с двама играчи повече. Петима на трима. Но като им гледам нивото на естонците, по-добре да се стои вратаря. И нивото на техническо отиграване на вратаря. Има време, 4 минути и 40 секунди. Бяха се възползвали по най-добрия начин. Ами не, те имат 2 минути да разиграват. Още поне минута и 45 секунди има да разиграват. Така че преспокойно имат време да стигнат до... Не знам дали ще смени четворката, но остава тази, която... Не, мисля, че влиза един от братите Стюф с номер 7.
Някой трябва да напусне. Ами, да сменя. Да. Нормално е да сменя, тъй като тези играчи, които бяха вътре, са, може да се каже, малко по-зле технически. Така че може би тази четворка е по-продуктивна. Да видим първата четворка, т.е. и на титулярите, така наречени, ще измислят нещо креативно. Тук има два вида защита. 1-2 и 2-1. Като тя зависи, разбира се, от това по начина, по който нападат. Дали ще нападат под 2-2 на 2 или 3-1. Естонците се наредиха 2 на 2, а пък македонците... Да, разбрахме за отбора с червени екипи. Да. Отбора с червени екипи. Боги Мария сигурно отново ще прати съобщение. Така, Тетюнюк към един от братите Стюв. Костин. Ми не виждам да създават нещо. Много бавно се подава топката. Прекалено голяма е дистанцията между играчите. Трудничко ще стане. Има вариант. И Деспотович така малко се поизложи с хвърляне напред. Не, те нямат голям избор. Може би пак трябваше да е подаря на играч близо до себе си, който да е изритан. Да, разиграе, да. Сега Тетюнюк тръгва сам. Иска нарушение, няма кой да му го даре. И контра за Черна гора. Могоша сам срещу Боскин пропусна. Е, щеш да е много вече, ако бяха вкарали пети гол човек по-малко. Случвало се. Можем да дадем примери много. Пък аз поздравление за отбора на Черна гора, който добре заставаше при тези ситуации. Не им даде никаква възможност на естонците да стигнат до гола ситуация. Ами, те са научен отбор и когато от срещу себе си има противник, който не е готов да разиграе максимално бързо и достатъчно точно и добре топката, и стават лесна плячка на това да ни вкарват гол. И сега имаше възможност, но с помощта на рикошет, той едва ли по друг начин може да вкарат. Сега горе сега Стюв. С това спира, не? Няма как да се получи, просто абсурд. Образове, че сега сам между трима. Три минути до края на тази среща, уважаеми зрители. Очертава се поредния разгром за Естония. След 4 на 1, 1 на 4 срещу Холандия и 2 на 3 срещу нашия национален отбор. Сега 0 на 4 срещу опитния тим на Черна гора. И това беше вече върха на... безсилието. Да. Еми... вече се, имат желание, но... вече са и 4 играчи на Македония. Да, свърши. На Черна гора. Черна гора, ще го кажа 5-6 пъти Черна гора, да се извиня още веднъж на вашите зрители за изключително много пъти грешките, които допуснах. Или предстои някой контрол на поплажен футбол срещу Македония нещо? Или... ами, не, на този етап не. Аз в интерес на истината, понеже предната вечер гледах отбора на Македония срещу Гърция. От това ще е. Те са домакини на тяхната предквалификация и направиха един много интересен матч. Вориха с 3 на 0. Гърците изравниха до 3 на 3 през втората част и се стигна до 5 на 3 в последната минута. Матчът беше наистина много динамичен. И това, което всъщност ми направи впечатление, е пълната зала в Скопие. Същото нещо наблюдавам и в Кишинев, там където се играят срещи от групата на Молдова и Финландия, на Северна Ирландия и на Уелс. И наистина много ми се иска да изпитаме това нещо и в България. Усилията, които се полагат да вземем тези матчове, заслужават уважение. Момчетата от националния отбор заслужават уважение. И наистина страшно много искам да видя днеска много повече зрители в залата. Да, има още време да се напълни. Да се напълни, грубо казвам. И това ли е? Трудно е да се напълни зала. Конгресна капацитета е доста голяма, но все пак мисля, че може така да бъдат доста повече от това, което беше предните два дни. Така, навлизаме последните две минути. Нищо за обелязване на естонците. Продължава да се мъчат. Черна гора пък няма за къде да бърза. Според мен постигнаха програма максимум. Еми да, абсолютно. Програма максимум я постигнаха. Даже я преизпълниха с един гол. И ще чакат. Ама пожелавам им да дочакат разочарованието и това да, че основният кръг от тази квалификационна тези квалификации за световното следващата година в
А в Литва ще бъдат зрители и ще следят резултатите на отборите на България и Холандия. Така, черногорци с 5 нарушения, естонците вече имат 3. Много е важно, може би следващия матч е възможно да го коментираме и всъщност променение регламент на тези квалификации, което дава право и на втория отбор. Да, за първи път. Ами за първи път, тъй като за първи път ще бъдат 3 етапите на квалификациите. Да, предварително основен и елитен. И елитен, да. И след елитния, тези, които не са класирали на първите места, ще играят баражи, както до сега имаше пък. До сега бяха само предварителни основен и след това бяха баражите. Но пък това е по-интересно. Ами да, мисля, че... И дава шанс на отбори като начин. Да, дава шанс на повече отбори да прескачат първите пресявки. И това нещо е стимул за държавите да развиват футзалът. Надявам се, че нашия отбор ще бъде сред тези, които ще се възползват. Прекрасен Ведакович, видяхте как добре гардира топката, че е подпиран. Последни 40 секунди, поне почетно попадане се надявам на естонците, но... Щеш да кажем едно клише, че надеждата умира последна, но в крайна сметка и тя умира, така че. Най-много да получат още един. Много се борят. Наистина малко шегови тон говорим за естонския отбор, но много се борят и аз абсолютно категорично ви гарантирам, че отбора на Естония след 3 до 4 години ще бъде съвсем друг фактор в футзалната игра. Готов съм да се обзаложа на това нещо. Пожелавам им, нека. Ами, защото, пак казвам, там където се работи резултатите... И те са малка държава. Винаги ще... Малка държава, сравнително късно започнаха по-така сериозно да развиват спорта в футзал и... трябва им време, няма как. Без това нещо не може да бъде. Ами да, за 3 мача допуснаха 11 гола, което не е малко. Не и много, да. Отбора на Северна Ирландия само онзи ден допусна 13. Те са лауреатите в това. Сега излишни нерви, 7 секунди преди края, всичко е решено. Господин Кралев дойде да подкрепи отново нашия отбор. Това е супер. Заедно на господин Вълков, председател, шефа на аматьорския футбол в страната. Няколко дена така много сериозна подкрепа на нашия футбол. Министерство, след него ще говорим, обаче е малко по-късно. Така, уважаеми зрители, Черна гора разгроми Естония с 4-0 в предпоследния двобой от нашата група. Предварителния кръг на световните квалификации по футзал Литва 2020. И за така наше огорчение вече има по-добри показатели от българския национален отбор, който обаче след броени минути излиза срещу Холандия. Сега обаче, след като се поздравяват двата отбора, Естония отпада, Черна гора ще чака. Давам думата на Симеон Христов за кратък обзор на този двобой. Не че има какво друго да кажем, но все пак с две думи. Логична победа на Черна гора, преизпълниха плана. За мен е логична победа с оглед на това, което показаха двата отбора. Може би резултата е малко по-голям, отколкото трябваше да бъде. И казвам го и най-вече във връзка на това, че и за нашия отбор се надявам да не се окаже. Вярвам, че няма да се окаже фатално. Много груби грешки на естонците с пети поливи. Много удари по тяхната врата на отбора на Черна гора, който в крайна сметка стигна до това, за което... което му беше цел като днешния двобой, да победи с 3 гола минимум.